Здравейте хора, вие сте в моя канал и в днешното видео ще ви покажа едно от най-трудните упражнения за мен, нали, които аз правя ги, обаче са ми трудни. Преди това, айде сега набързо да се абонирате, да дайте едно лайкче и да ударете чана, защото ще се караме. Сега, започвам видеото. Значи, връзвам се и почваме. По-гимнастика, нали? Нали без оръжие. Сега после първото упражнение, което ми е едно от най-трудното. Нали, правя ги, обаче са ми трудни. Сега ще кажете, мале, мечтая, нищо не прави, много е трудно. Не, напротив, като го правите, доста боли. Нали, не боли просто трудно. Значи, прави се така. И аз ще го направя така. И се правят нещо като ножички, само че малко по-странно. Значи, раз, два, три, не това. Не трябва да си така. Само че трябва да си така. 2, 3, 2, виж така. Хоп, 2, 3, 2. Те се правим, значи. И раз, 2, 3, 4. Следва. Раз, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2. После второто упражнение и нещо е такова. Само че този край да бъде изпълнат. Нали, е така. Нали, този крак да бъде изпълнат. Аз съм го изпълнила. Да се направи. Ето така. Все пак ще се опитам. Вижте хора как са такова. Така. Сега. Следва ножицата са така краката. И нали както правите ето така. Ето така. И стъкваш така. И да ги кръстосаш. Значи аз нещо такова правя, само че е малко по-далече. И да ги кръстосаш. Айде. И така, лепим го с тази ръка. И следва едно, нали, правиме, нали, шпагата. И следва едно от така. И правиш е така. И правиш е така, обаче аз не. И това са като цяло. Много е кратко това видео, просто такова. Това са едно от най-трудните упражнения и
кълбото дето е. Това също ми е трудно. Обаче така някак, защото всички спят. Само аз съм единствена и реших да направя едно видео и го направих. Така, и това са всичките упражнения, които са ми най-трудни. Имам и нетрудни, имам и много лесни. Например, като обикновения шпагат. И това беше всичко от мен. Абонирайте се, ударете чана и дайте едно лайкче. И чао!